Президентът Румен Радев ще се кандидатира за втори мандат. Стана ясно по време на пресконференцията по повод четвъртата годишна от встъпването му в длъжност. Временно движението на автомагистрала Струма в участъка от 7 до 9 км е ограничено в двете посоки поради обрушване на ската. Още 17550 дози от ваксината на Pfizer пристигнаха у нас. До края на седмицата се очаква и първата пратка от ваксината на AstraZeneca. Цветана Пиронкова срещу Серина Уилямс. Двете ще се срещнат сряда в 8 на финалите на подгряващия тенис турнир за Australian Open в Мелбърн. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Президентът Румен Радев и вицепрезидентът Илияна Йотова ще се кандидатират за втори президентски мандат. Това стана ясно по време на пресконференция по повод четвъртата година от встъпването им в длъжност. С подробностите сега включваме Вера Александрова. Добър ден. В началото на петата година от първия си мандат президентът Румен Радев обяви, че заедно с вицепрезидента Илияна Йотова ще се кандидатират за втори мандат. Под каква форма ще стане това, дали с инициативен комитет или с конкретна партия, ще обяви след парламентарните избори, като подчерта, че БСП има право първа да се произнесе по този въпрос. Румен Радев каза, че няма да наложи вето на закона за извънредното положение, в който се регламентира гласуването на хората под карантина, но посочи, че промените са объркани и противоречат на правната логика. За промените в наказателно-процесуалния кодекс, с които се въвежда фигурата на прокурор, който да разследва главния, той не даде конкретен отговор дали ще наложи вето, но иронично нарече това предложение екзотично. Относно ареста на руския опозиционер Алексей Навални, каза, че винаги е бил против насилието срещу протестиращи граждани. Още от думите на президента, чуйте. България се нуждае от мощна политическа алтернатива с решимост за постигане на тази първостепенна цел. Ако това не се случи, може да се стигне до обичайните пазарлъци между партии и поредният мандат на грабеж и застой. На фалити бедност, обществена депресия и ускорена емиграция. Предвид възможната патова ситуация в новия парламент, може да се стигне и до правителство на задкулисието под благовидният предлог на национално спасение, национално обединение, експертно правителство или други подобни формулировки. В очертаната ситуация и необходимостта от непреклонни и продължителни усилия за необратимост на оздравителния процес, с госпожа Йотова считаме за наш дълг да обявим още сега намерението си да се кандидатираме за втори мандат като президент и вице-президент на Република България. Не съм водил преговори с политически партии за подкрепа за нашата кандидатура. Най-малкото, защото социалистите, които издигнаха кандидатурата ни през 2016, имат правото да се произнесат първи. Законодателят ни поднесе поредното правно недоразумение, като избяга да отвори изборния закон, а го прави чрез закона за извънредното положение. Остава открит въпросът, защо се страхуват от видеонаблюдението в изборните секции само по време на броенето на бюлетините и оформянето на протоколите? Защо се страхуват от гласуване по пощата на българите зад граница? Те бягат от отговорите на този въпрос. И както вече забелязвате със своите действия, те подриват доверието в изборния процес. Но аз няма да вляза в техния сценарий.
И затова няма да наложа вето на този закон. Въпреки, че той е абсолютно несъвършен, объркан против правната логика и при друга ситуация категорично би го върнал. Що се отнася до предложението за специалния прокурор? Ако ми позволите, ще прибягна до един любим на управляващите термин и ще заявя, че към това екзотично предложение ще се отнеса с цялото подобаващо внимание. Бъдете сигурни, че моят правен екип ще получи истинско професионално наслаждение, докато се занимава с този казус. По отношение на Навални, моята позиция, мога да ви уверя, по този казус е ясна много преди господин Борисов да се произнесе по нея. Винаги съм бил против насилието и арестите на мирно протестиращи граждани. И накрая да кажа, че на отчетните пресконференции до сега винаги е присъствала и вицепрезидента Илияна Йотова. Днес тя отсъства поради заболяване от COVID-19. Благодаря ти, Вера Александрова, с новините от президентството. И към другото деня, над 100 метра от ската край Елисейна трябва да бъдат укрепени. Това потвърди пред посветил нас директорът. Поддържаме пътната инфраструктура в АПИ, инженер Даниел Иваничков. А както първи ви съобщихме, между скалите има големи разломи и рискът от ново срутване е голям. Иво Никодимов сега с подробностите. Добър ден! Добър ден. Огледа на алпинистите е показал тези големи разломи, за които още с нощи в посвета и у нас първи ви съобщихме. Тази сутрин те са продължили да оглеждат в дълбочина ската, за да се прецени коя част от тези така скали над нас трябва да бъдат обрушени, за да може и тази част на ската, под която се намираме ние, да бъде обезопасена. Продължава обрушването и там, където се е срутила скалната маса, но вече много малка част е необходимо от така откъснати, но и нестабилни скали да бъдат премахнати. Както виждате зад мен, голяма част и от срутилото се на пътното платно също е изчистено и в момента багери от двете страни на срутището продължават дейността по разчистването, за да може в сряда пътят да бъде отворен. След като стане ясно какво трябва да се направи и докъде ската трябва да бъде укрепен, ще се направи и проект за неговото укрепване, коментираха още от АПИ, като целта е да се получи така нареченото трайно укрепване, за което ще се работи през лятото, но в много така спешен порядък, чуйте още. Сроковете са изключително скъсени и при първа възможност, след като пуснем пътя, ще пристъпим към работата. Въпросът е чисто инженерен, да се намери подходящо инженерно решение за дадения участък. След това вече започването на дейностите при благоприятни условия веднага почваме. Стига времето да задържи в този му вид. Сега трябва да се пусне движението, нали, доколкото е възможно. И след това трябва да се търси по-далечната перспектива, тъй като отново проекта трябва да бъде спрян заради ремонта на СНС-ът или прокарването на новото трасе и цялото движение ще мине от тук. До сряда по така, един алтернативен, почти черен път е осигурено преминаването на хора, които нямат друга алтернатива, освен тази. Иво Никодимов, благодаря ти. Всички пътни отсечки, по които има опасност от срутища, ще бъдат затваряни до пълното им обезопасяване. Това каза заместник-министърът на регионалното развитие Николай Нанков. Язовир Камчи е пълен и в следващата година водна криза по Черноморието няма да има. Това обяви екоминистърът Емил Димитров в Бургас. С подробна информация по темите сега включваме кореспондента ни Елияна Цанова.
Добър ден. Преди минути приключи срещата на екоминистъра Емил Димитров и заместник-министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Според екоминистъра, язовир Камчия е напълнил обема си и няма опасност от сух режим в областта. В момента язовира е с обем от 174 милиона кубични метра, които са достатъчни да осигурят водоснабдяването в цялата област. Въпреки липсата от риск от наводнение, обаче, в момента се изграждат пречиствателни станции и нов тръбопровод на другите два язовира в областта, Ахелой и Порой. Те ще се използват като алтернативни водоизточници в случай на криза. Повече от изказването на екоминистъра вижте. Няма да има криза по Черноморието, защото язовира е пълен. Не само тук и в Северното Черноморие. Ще имаме вода и за промишлеността през язовир Георги Трайков. Тези два язовира, които в момента закачаме, са една огромна придобивка за Бургас, да може в случай необходимост една година да изкара, дори и без Камчия да подаде вода към вас. От своя страна, министър Нанков заяви, че до края на деня автомагистрала Люлин ще бъде отворена за движение в посока Перник. За съжаление, в този период, освен аварийни и палиативни дейности по обрушване на скатове, други не могат да бъдат извършвани, но в рамките на пролетните месеци, летните, има заявен бюджет още от миналогодишния такъв от Агенция Пътна инфраструктура, по отношение на омрежвания, обрушвания и работа с алпинисти по тези участъци. И така, видяхме прякото включване на Елиана Цанова от пресконференцията на министъра на регионалното развитие Николай Нанков. С още информация за обстановката, страната сега в студиото е вече Ева Кикерезова. Добър ден, Ева. Добър ден. Оправдават се предупрежденията за много силен югозападен вятър и проливни валежи от дъжд. Това са най-силните пориви. Кърджали около 100 км в час, Хасково и по Черноморието около 60 км в час. Количеството на валежите до момента отново. Кърджали, както и Сливен, с около 23-24 литра на квадратен метър, а 14 литра в Елхово се изсипаха само в последните 3 часа. Продължава да вали и в момента в Югоизточна България, както и на морския бряг. Ще има и райони с интензивни валежи, районите с код жълто и код оранжево. Ще остане и ветровито, но до края на деня валежите навсякъде ще спрат, а вятърът ще отслабне. Подробности за времето след малко в прогнозата. Благодаря ти, Ева. И към здравната тема. Още една доставка на ваксините Pfizer пристигна в България. Нови 17550 дози бяха доставени днес. Общо 83 000 дози от тази ваксина трябва да стигнат у нас до края на месец февруари и още 104 000 през месец март. До края на седмицата се очаква и първата пратка от ваксината на AstraZeneca. Ваксините на Moderna обаче се движат с закъснение. Следващата доставка ще бъде с по-малко дози от предвиденото по график. Следващата доставка, която е планирана за седмицата, която започва от 8 февруари, ще бъде намалена с 2000 дози, т.е. вместо 8000 дози, както бяхме получили първоначална информация, ще получим 6000 дози. Впоследствие в рамките на месеца ще бъде компенсирано. Големите търговски центрове отвориха врати от днес, но при засилени мерки за сигурност, както на посетителите, така и на служителите. Влязоха ли вече в моловете в Пловдив най-нетърпеливите клиенти и работят ли всички магазини, ще разберем сега от Димитър Димитров, който е на пряката на линия в Пловдив. Добър ден! Добър ден, намираме се в един от моловете, който отвори днес след няколко дневна дезинфекция. Почти всички магазини тук наистина работят. Дори фирми са проявили интерес към ангажиране на свободни търговски площи. На практика днес тук се връщат на работа повече от 800 души. Как ще се гарантира безопасността и на служителите на магазините, и на клиентите? Вижте. Почти всички от магазините, особено тези, които имат по-голяма площ, имат така наречените people кантери, които сигнализират при надвишен брой хора, които влизат в обекта и автоматично дава сигнал на работещите вътре да спрат да допускат хора в самия обект. Ограничението е до 5 човека в обекта, според квадратурата. На всеки вход имаме поставен дезинфектант, на касата за нас също за персонала, лични предпазни средства като маски, преграда, която е на касата.
Клиентите, които успяхме да говорим с тях, казаха, че се чувстват сигурни и че ще бъдат тук, за да могат да намерят това, което търсят. Техните мнения събираме и в следващата анкета. Аз съм с маска, няма толкова народ. В принцип този мол е достатъчно голям, няма блъсканицата, която има даже в хранителния магазин. Тук е спокойно, мисля, че съм на безопасно място. Но не ми хареса това, че половината магазини, за които дойдох, все още не работят. Не мога да си пазарувам онлайн, защото живея в чужбина и с тази карта не мога да пазарувам. От днес отвориха и фитнесите. В залите хората, които искат да ги посетят, задължително ще им бъде премерена температурата. А след като използват уредите, самите те ще бъдат ангажирани също да ги дезинфекцират. Това е от нас. И днес са огромни опашки за лифтовете в Банско. Близо километър достигна опашката сутринта. Хората се пропускат на малки групи при спазване на противоепидемичните мерки. Антония Сокалинска ще ни покаже каква е обстановката към момента. Добър ден! Добър ден от Банско. Още от петък тук има много туристи, въпреки че около 25% от предварителните резервации на чуждестранни туристи бяха отказани заради влязото в сила изискване за задължителен PCR тест на всички влизащи в страната. Много туристи дойдоха в Банско. Това доведе и до образуването на големи опашки. Вече е трети ден пред лифта. Зад мен ще видите какво е останало от опашката към този час. Тя значително се стопи през последния час, но в сутрешните часове тук имаше може би около 20 пъти по-дълга. Не 20, но така 6 пъти по-дълга опашка от тази, която виждаме в момента. Ето какво ни разказаха туристите, които се бяха подредили, за да хванат лифта към пистите. Днес е по-добре. По-добре от вчера. Чакаме около час. Вчера стояхме около 2 часа и половина на опашката за лифта. Не е нормално понеделник сутринта да има толкова много хора. Ние предполагахме, че ще е по-спокойно, но както виждате, опашката стига до края на паркинга, даже по-надолу. Опашката никога не намалява, май ще става и по-зле за напред, но определено би било добре да има една втора кабина, където и да е тя. Ние не можем да върнем тези хора, които харесват Банско, затова са тук и са готови да чакат на опашка. Имаме допълнителни още 10 буса, които непрекъснато качват до Бъндаришка поляна, около 20 човека на курс. Иначе тук на началната станция на лифта мерките за сигурност са доста строги. Хората се пропускат на малки групи към кабинката и задължително трябва да носят маски. Благодаря ти, Антония Сокалинска, за опашката пред лифта в Банско. Временно е ограничено движението по автомагистрала Струма в участъка от 7 до 9 км в двете посоки поради обрушване на ската. От Агенция Пътна инфраструктура съветват шофьорите да се движат с повишено внимание. С още подробности сега оттам включваме Тихомир Игнатов. Добър ден! Добър ден! Движението между 7 и 9 км на автомагистралата остава затруднено. Трафикът се извършва двупосочно в платното посока София. В момента екипи от геолози и алпинисти работят тук на терен, за да премахнат опасните скални късове. За да се осигури безопасността на шофьорите, за кратко се затваря за движение целият участък. Част от камъните вече са на пътното платно, а малко по-късно ще бъдат извозени. Целта е след като се поставят отново мрежите, напрежението върху тях да е по-малко. Обезопасяването в района започна още в събота вечерта, след като скална маса падна върху преминаващ автомобил. Нека видим какво казаха още от пътната агенция за БНТ. Доколкото разбирам, тук не са паднали чак толкова големи камъни, които да скъсат мрежата, но количеството, нали, е натрупано, вече ги е скъсало. А ако са били успели да се почистят преди това джобовете, вероятно нямало да се получи това нещо. Но това не можем да го предвидим. Пак казвам, това е внезапен процес на отчупване на скален къс. Колегите, които се грижат за почистването, правят всичко възможно. Те се подготвят още потъмно и започват в момента, в който вече видимостта е нормална, да извършват тези обрушващи действия. Избягваме да, нали, забранено да се работи в тъмната част на денонощието, но се надяваме в рамките на днешния ден, ако всичко върви по план, както и вчера, да приключат своите работи в рамките на днешния ден.
Както чухте от пътната агенция, се надява до края на деня почистването на ската да приключи. Обходният маршрут е през Малобучино и Владая. Благодаря ти, Тихомир Игнатов, за затворения участък на автомагистрала Струма между 7-я и 9-я километър. Български граждани, които работят или живеят във Франция, не можаха да влязат в страната, защото са без PCR тестове. От фирмата превозвач обясниха, че при тръгването на автобуса от България такова изискване на френските власти не е било оповестено от нашето Министерство на външните работи. Не са могли да бъдат направени тестове и на територията на Германия или Франция. Затова гражданите са прехвърлени на друг автобус и пътуват към България. Какво обясниха още от фирмата? Чуйте. След направата на PCR ще осигурим безплатно пътуване за тези пътници отново до дестинацията, до която е трябвало да стигнат. Като искам да подчертая дебело, нали, за да е ясно, че при тръгването на автобуса от България, посока Франция, такова изискване не е имало. Изискването е публикувано след като автобусът отпътувал от България и ги заварва на път вече в заварено положение. Компанията BioNTech обяви, че ще може да достави на Евросъюза допълнително 75 милиона дози ваксина през второто тримесечие на годината. Това съобщи агенция Reuters. През първото тримесечие AstraZeneca ще осигури на 27-те допълнително 9 милиона дози от своя препарат срещу COVID-19, съобщи Еврокомисията. Председателят Урсула фон дер Лайен определи новината от AstraZeneca като стъпка в правилната посока. Така общността ще получи общо 40 милиона дози до края на месец март, но и това количество е едва половината от очакваното. Фон дер Лайен е провела видеоконференция с производителите след серия от критики по вакцинационната програма на общността. Тя увери, че след трудния период, февруари-март, през второто тримесечие, производителите ще преодолеят първоначалните трудности и значително ще увеличат количествата ваксини. Снощи имах много добър разговор с Борис Джонсън по този въпрос. Има много повече смисъл да работим заедно на този етап от пандемията. С радост чух от него, че двата завода на AstraZeneca естествено снабдяват Европа, както европейските дози, например на BioNTech, отиват във Великобритания. Нашият противник е вирусът, а фармацевтичната индустрия е част от решението. Руската прокуратура обяви, че подкрепя искането на Федералната служба по изпълнение на наказанията за превръщане условната присъда на опозиционера Алексей Навални в ефективна. Критикът на Кремъл е в предварителен арест за 30 дни по обвинение, че е нарушил условията по гаранцията. Той рискува 3,5 години зад решетките. Повече от 5300 души бяха арестувани в цяла Русия при неделните масови прояви за неговото освобождаване. Евросъюзът и Съединените американски щати осъдиха използването на прекомерна сила срещу протестиращите. Държавният секретар Антони Бликен призова за освобождаване на задържаните опозиционери. Москва отхвърли призивите на Вашингтон и заяви, че организацията на Навални се доказала като чуждестранен агент с призиви към американския президент за санкции срещу Русия. Късно снощи щабът на опозиционният лидер призова за нови протести във вторник пред сградата на съда в Москва, който ще се произнесе по неговото задържане. Държавен преврат в Миянма. Военните обявиха, че поемат властта след като задържаха фактическата лидерка на страната Аун Сан Су Джи. Президентът Ви Мин и други висши представители на управляващата Национална лига за демокрация. САЩ и ООН осъдиха преврата и призоваха за освобождаване на задържаните. Евросъюзът се обяви за възстановяване на легитимното правителство. Връщаме се у нас. На днешния ден почитаме паметта на жертвите на комунизма. Датата е определена преди 10 години по предложение на президентите Желю Желев и Петър Стоянов. На този ден, преди 76 години, Народният съд осъжда и избива за една нощ регенти, министри, народни представители и военни. Общо за няколко месеца са убити над 2700 души от елита на България и тази година на стената с имената на жертвите на комунизма беше услужена литургия. И десетки дойдоха, за да запалят свещ за близките си. И сега към спорта. Цветелина Брашева е в студиото. Отново Цвети срещу Серина Уилямс.
Точно така. Цветана Пиронкова срещу Серина Уилямс ще играят в сряда рано сутринта. Това ще се случи и в третия кръг на подгряващия турнир за Australian Open. Много трудно ще бъде на българката. До момента тя реално няма победа срещу носителката на 23 титли от големия шлем. Миналата година на Ролан Гарос продължи напред в турнира, след като Серина се отказа заради контузия. Иначе американката има 5 победи в кариерата си срещу нашото момиче. Но все пак ще стискаме палци. Нищо не е невъзможно. Дали пък този път няма да успее, Цвети? Много се надяваме. Ще видим. И така се разделяме. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!